Грешен отговор, дами и господа, грешен. Добре, какво мисля? Да, така. 2 шокера стават 50-50 и убеди се на приятел. Що знаеш така? Да видим голямата част на първия миг на годината на Коледа. Така, дами и господа, можете да запишете на СМС на номер 1853. Защото как можа да пише? Ще се сериал Майо от откритие. Чао! Заповядай на училище и радвай се. Чао! Oh.